Здравейте! Днес наш гост е психологът Ирена Киркова, с която ще си говорим по темата за насилието над жени. Здравейте! Здравейте! Благодаря за възможността да участвам в вашето интервю. Да. Насилието над жените е сериозен проблем, за който чуваме все по-често, за съжаление. Според вас, защо хората избягват да говорят за тази тема пред камери, например, или по-обширно, по-свободно? Фактите показват, че очевидно все още тази тема е табу. И именно заради това така води до едни неприятни емоции, които по-добре е да не ги активираме чрез разговори или чрез някакъв вид публично заявяване. Взето съкратения отговор е това. Какво провокира това? Ако допреди години усилено се говореше за домашно насилие, но по-скоро в контекста на физическото такова. И предимно жертвите бяха жени. Напоследък в последните години наблюдавам така една тенденция към все повече акцент и внимание и върху психическото насилие, което така е не по-малко травмиращо и с не по-малко последици. Също така в последните години, така около 5 години, мъжете лека по лека започват да отстъпват мястото по адхок на насилник и се оказва, че жените не по-малка роля имаме също в тази посока. По-скоро способите, с които действаме двата пола, са различни и от тук се определят и различията в проявлението на това насилие. Какви са формите на насилие? Най-общо могат да бъдат сведени до физическо, психическо и социално и икономическо насилие. Общо взето. Това са 4 типа. С физическото всички го знаеме, видно е, може лесно да се диагностицира. Психическото са си психичните вреди, които се нанасят върху психиката на жертвата. От към социално, тук се визира по-скоро ограниченията в социален кръг, в общуване, в интеракции с другите хора, а икономическото е по-скоро опити за власт и контрол чрез парите. Кое е по-опасно? Всичките те, ако трябва да ги субординираме, в началото на всичките е психическото. Всичко останало са негови проявления. Така че в основата е то, но като опасност можем като най-опасно можем да сложим физическото, тъй като може да се стигне до загуба на живота. Ако наша близка приятелка има проблем с семейството си, как можем да разберем и съответно как можем да помогнем? Това е много щекотлива тема и ще обясня защо. В нашата народопсихология е застъпено така едно нежелание да се месим в чуждите проблеми. И по други теми, но така си правя проучвания в тази посока. Причината е, че много често третия човек, който се намесва и който се опитва да помогне на жертвата по някакъв начин, тъй като тя е нестабилна. И отношението и към насилника е нестабилно. Сега, в днешния ден може да е ощетена, може да е насилена, може да го вижда в грозни краски, но в утрешния ден ще се събере отново с него. И това е една динамика междуличностна, която се повтаря много във времето. И все по-тежка и по-тежка става. И става така, че третият човек в желанието си да направи добро, общо взето накрая в утрешния ден излиза лошия. И това нещо е способно да заличи приятелства, да заличи отношения, дори да се стигне до съдебни проблеми. Поради което близките, колкото и да искат да помогнат на жертвата, някак си остават настрани. Точно в желанието да съхранят отношенията си, да съхранят себе си. Що се касае до сигнали, които можем да видим в човека, обикновено е една тревожност, която се засилва в присъствието на насилника. Нежелание да се говори за техните отношения, избягване като цяло на темата. Един стремеж да се дава отчет
къде е ходила, какво е правила. Един стремеж да се оправдава постоянно без привидна нужда това да го прави. Що се касае до физическите последствия, нали, общо взето са едни синини рани, които най-често обясненията за тях са нелогични. Или носене на така широки дрехи на твърде покрито облекло, за да не се виждат конкретните рани. Общо взето в тази посока са сигналите, като вече зависи от конкретната ситуация, как можем най-адекватно да подходим. А това връщане при партньора е от любов, страх, вина? Всичко. Абсолютно всичко. Ако трябва да проследим динамиката на такива отношения, общо взето насилника, нали, това е неговия начин, по който да разтовари напрежението, да разтовари агресията. Като тя най-често е агресия към себе си, но никой не обича да е в тая позиция, по-лесно се разтоварва върху другите. Обикновено това е наследен модел на поведение, който е интернализиран от неговите родители или близки хора. По този, чрез насилието, нали, той разтоварва напрежението, в същото време си подсигурява човека, който да е постоянно на негово разположение, който да задоволява всичките му потребности безропотно. Но в цялата тази диада ролята на жертвата не е по-малка. В моята работа често съм срещала случаи на жени, които точно в тая роля оправдават собствения си мъртъв. Оправдават нежеланието да поемат отговорност за себе си. Оправдават стремежа именно през ролята на жертва да заслужат вниманието на околните. Внимание, значимост, обгрижване и така нататък. Наскоро бях работила с жена, която партньорът ти беше, той сам си го призна, че е непоправим нарцисист, тотален нарцисист. Това се потвърди от неговото поведение. И в хода на работа с жената се оказа, че тя тотално е делегирала отговорността за собствения си живот на него. Тя ще работи когато той каже, тя ще работи каквото той каже. И в цялата тази динамика, общо взето, нежеланието да поема отговорност за себе си беше много голямо. Тоест, те приемат... Несамостоятелността също. И общо взето, хубаво е да имаме един лош, който да е отговорен за всичките ни незгоди, за всичките ни така житейски несполуки. По-добре да е той отговорен, отколкото ние. В тези случаи насилието и агресията се явяват като вид грижа, така го приемат? Те с времето си развиват един стокхолмски синдром, което означава, че намират положителното в насилника, даже нали се говори за любов към него, за обич към него, което е стремеж да се омаловажат негативните му черти и страданието, което той им причинява. Така че с времето, да, това нещо започва да се припознава като грижа, колкото и отстрани да стои изкривено. Но освен това, имаме един стремеж този човек да го поправиме, да го реабилитираме, като счита се, че любовта е способна да направи всичко. И това е един много горчив и много труден за учене урок, че любовта е до някъде. Оттам нататък, ако самият човек не желае да се промени, нищо не може да го накара. Другото, което е важно в този случай, те самите под напрежението, под ежедневния натиск на този насилник, защото физическото насилие е проявление. Но какво се крие като психическо насилие на ежедневна база, това често пъти даже самата жертва не осъзнава какво се случва с нея и колко финно се работи. Това психическо насилие още взето е като водата, като капката вода, която с постоянство си руши камък, което води до едно отслабване на нейния аз. А с това отслабват и възпротивителните й сили.
срещу това въздействие. И от тук става много трудно един такъв човек да го мотивираш към активност, да го мотивираш към промяна. Това е човек с много силни страхове, много неуверен, много смачка. Най-силната любов не може да промени един насилник. Не. Най-силната любов може да бъде използвана като коц жертвата да продължи да стои при насилника. Да прощава и да се връща. Да прощава и да се връща. Точно така. Общо взето да, в това се състои тази динамика. А държавата помага ли адекватно на жените, които са жертва на домашно насилие? Има доста, така в страната, доста центрове, които работят с такива жертви. Има доста горещи телефонни линии, на които тези жертви могат да се отправят. Друг е въпросът, доколкото в тази помощ е популяризирана достатъчно добре, така че да е ясно за всички хора какви са възможните варианти, които стоят пред тях. Но има един друг аспект на въпроса и той е, че колкото и да е силна социална система, която да работи в помощ на тези жертви, ако човека не е готов да направи първата крачка, ако не е готов да тръгне срещу това статукво, и най-силният специалист е безпомощен. И аз самата съм имала такива случаи в своята практика. Човекът трябва да е готов. Има ли превенция срещу домашното насилие? Най-добрата превенция е да се работи върху личността на човека. И той самият да заяви желание и да започне работа върху своята личност. Защото колкото по-голяма степен развиваме неговата увереност, неговата самостоятелност, неговата адаптивност, в толкова, колкото по-добре осъзнава себе си и своя модел. Защото модела на жертва също се интернализира. В толкова по-малка степен той ще е склонен да влиза и да остава в такива отношения. Защото много по-рано те ще засегнат неговата самостоятелност, неговата независимост, неговата гордост и много по-рано ще може да изчиства. Така че това е превенцията. Аз съм на мнение, че не бива да се чака тежката ситуация. Живота ни дава достатъчно сигнали. И от нас зависи да си научим урока от по-лекия, а не да чакаме по-тежки. Казвате, че живота дава сигнали. Кой е най-големия и важен червен флаг, който трябва да забележим и веднага да предприемем действия? Трудничко е малко, защото такъв тип хора са доста харизматични отначало. Така е доста омайни отначало. Така създават една доста добра представа за себе си. И много лесно жената или човека като цяло, защото аз не искам да поставям пол на насилието. И така едно полово разпределение, да казвам кой пол е по-засегнат. Практиката показва, че бели правиме и жените и мъжете в тази посока, просто начините са различни. В началото маската е доста добра. И хора, които са по-влюбчиви, по-лесно влизат в отношения, в по-голяма границите, личните им граници не са достатъчно добре развити, много лесно хлътват и целият им всичките им по-нататъчни усилия във връзката са да върнат точно и тези златни седмици или месеци от началото. Хубавото начало, вълнуващото. Точно така. Идеалното начало, в което партньора е бил идеален. Вашият призив към всички дами, които са жертва на домашно насилие? Смелост. Просто да проявят смелост. И другото, което е дамите, които имат деца. Понякога децата са именно
тези, които ни изваждат от състояние, когато самите ние вече сме достатъчно смачкани, че да не можем да усетим себе си и да се погрижим за себе си. Имайте в предвид, че тези деца наблюдават този модел и го интернализират и ще го пренесат в своето семейство. Така че колкото по-рано направите стъпки към приключване на тези взаимоотношения и към осигуряване на една по-стабилна психична среда за това дете, толкова по-добри гаранции му давате за неговото бъдеще. Оправдание ли е заради детето да остане? С точно обратното. Точно заради детето не трябва да се остава.